Evet, Evet. işte bro. Eylül'de Hocam yapıyor. bana Biz bir Petrol'a kumanı. Hey, magnetic field door buff protection film magnetic field. Oy. Ah. Ah, ne hace un si acaresa un tío que es que se llama. Četa, daj ti parsovi padove, bitove, bitu padovi parsove. Ari parsovi padove, u trepki daj ti bitu. Na, Ken Midgen je moći složit debuffa i kastao za 2,5. No, mi rezistu to izrudbe, da je. GT ne iskrči, bravo, edge, da. Ma, to GT go prasna, bro. Svrši i manata, ne može da go bija. Mani, mani, oci da bi parsiš k tamo četa, kvo pravim? Da, ve, biš ti ivaka, znaš koliko parsna na to, boss. Uvaj. Sedi Blink, ima 15 od iskrava. Ej, unikalne stuff. Jurski stuff. To čest, verno li še zvada kad go nema bata. Da ti krasivije stuff. Znači, brat, aš men mi traje Holy Gear. Така, момчета, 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 махнете си то тъп, тъп, бъв. Аре, тук синя марка, съберете се. Съберете се. Е, тази синя марка е Гуин. Чакай, има един умрел. Е, там дърветата умря. Не, ти шо умря? Шо не си цъкна падането на време, а? Я мълчи. Аз да видях как падна, брат. То супер елементарно това падане. Чакай малко, попе, не горе, скачай малко, изчакай малко. Ай, махнете ти гадни парсе, такова. Надолу, ще те намеря къде. Слезте си от тъпите маунтове, резнете и сладинчо. Първо трябва го ти и багнем с хората, извай. Ела, съберете тук около синия марка, си направим скриншотчето за добрата победа. Тъв. Айде, големите отзад, дребните отпред. Какво се таква ти, ма? Аз се пръснете. Пръснете са хубаво сега, олигофрени. Социална дистанция напред. Ето къв шолдърките му се скрия. Мане, лирик ще те кикна от гилдията, брат. И фотошоп на бенч. Фотошоп на бенч. Наприса, наприса, ай. Те бачи в гледаш на обратно. А. Как се те махах, ще ба, това да нямаш барове. Е, махне ти греш на обратно дърводене. Ало, зет. Обрати се. Ако се видиш и в този зет. Така. А, вие, една снимка не мога ти да се направите. Но умре у куче, леп не мога да дадем. Да, навръзано куче се вика. И право. Ето, наваксахме това чак. Бронята! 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 Е, тази броня е малко за хилър по-один. Броня от спек. Малко да. Бронята от спек. Дай, дай, взема за спек. Вижте ви, сме наваксали. И в бос поне трябваше да убием другите. Бати рол е скара за тази броня. Бати рол, брат. Синя марка трейд. Къде е синята марка? Бати ниско сдуче. Ай, град сме. Ай, ще мога хилвам другия път. Само да ти ме си направим... Оръжието. Оръжието. Оха, това много готино е. Хубаво, ама не. Уникално. Не е за... Бенджи фул стафа така изглежда. Давай. Взимай, взимай. Това ти дил до поврат. Уникално. Ще готи урова, човек. За 23 мала. Ти пестин хилинг бах, майкъл. Това се енчанта направо кърти. Това става от Star Wars, завете. Нетко трейд. Мали! Щита, брат. С тия цифри, бе. Ай, град. Бате, как 160. 160 дека, бе, мали. То повече от Warglade, бе. Аз заслужава си, заслужава си. Как те изпръсна. За тия пари Warglade си взимат хората. Паладин. Прист, Warlock. Warlockите да бидват. Те са много, ама то за паладина от тива. Бе? Кивачко, оттегаш. А, така, така, дай тук. И на приоритет, и на приоритет. Някакъв път е гадно, ме. Айде, минус джия, ела тук. Тредни. Вече съм на минус, нали? Тредни, тредни. Защото си много... Верайка, гадно или не, все пак танка трябва да се облича. А, така. Следващата каска, момчета. Warrior Hunter Shaman.
Е, Гуине, изгърба на ДКП-то ти. Еми, оле, ако... това ще е най-токсичната марка, между другото. Ако някой е добър да пасне... Колко хора са дигнали? 2, 4, 6, 8, 10 токсиаги. Ужас, ужас. А предната каска на мен ли ми са видяли от за 70-те къпа? Да. Нито са видя толкова. Ръкавиците отидаха за 70-те къпа. Мане, искам да ви кажа, че ваката от 3 години най-накрая на минус, брат. Банка трейд. Айде трейд. Синя марка. Ай, честито, брат. Каква синя марка? Ванка, погледни го, погледни от добрата страна. Дикея няма да нафаща. И пак не е на минус. А сега Дикея, като си на минус, прави ли са на плюс? Не. Не, сидиш минуса. Така, момчета и момичета. Благодаря ви за райда.